много пилоти са имали хубави автомобили, но те са отбор, но един автомобил не е отбор. Отбор се води, но Анатолий Димитров закупи два, покани един много успешен и опитен екипаж от Стара Загора, Георги Петров и Иван Толев, и един млад екипаж, Николай Николов и Костадинов, Марин Костадинов. С перспектива отбора да се върти, да се награжда, да трупа опит, вложи изключително много пари и този отбор спечели много големи награди. Една от тези награди, господин Анатолий Димитров иска да ни покаже и какво иска да направи господин Димитров. Това е шампионската купа от 1994 година на втория рейтинг. За първ път варненски отбор спечели националния шампионат отбор индивидуално. И ценното на тая купа е това, че група А няма повече в спорта, няма такива състезания и този отбор е направен за хората от Варна. Искам да я обявя от общината, да могат всички да я виждат и да се знае, че нашия град е дал истински шампиони в най-истинското автомобилно състезание, което въобще е съществувало след група Б. Това е група А. Изключително много труд, изключително много емоции. Да бъде да добре ръце. Работил в музея на спорта, който се намира в Южашкия салон срещу катедралата във Варна. Където български емблематично. Мога да кажа, че това е купа, която ще се остане на клуба, но ще я сложим в музея. Мисля, че автомобилните спорта са едни от тези, които ние много имаме желание да подпомогнем. За съжаление, много скъп спорт. Така или иначе, Варна развиваме повече условия за спорт и гледаме да помогнем спорта. Може, но е от тези, които нямат такова сериозна помощ в общината, но все пак сърдечни благодарности за това. Традиционно историческо е това. Така че мястото му е там. Благодаря. Сърдечно.